За първ път виждам такъв гранулиран продукт. Виждала съм на Шанел, мисля, че, но не съм го използвала. Но, както знаем, продуктите на Буржуа са с съдържание на витамини, би трябвало да карат кожата да изглежда свежа. Тук пише, че има витамин Е и В5. Без да говорим много, сега ще ви покажа на ръката как изглежда. Много странно. Аз не нося фондютен, така че на мен доста ми харесва. Ето така супер бързо. Просто преди излизане, ако искам малко повече покривност, освен коректора, си го ползвам. И реално ми харесва. Така забелязвате, че заприличах на призрак. Но на мен ми допада, че е толкова светъл, защото има и много светли момичета, които не могат да си намерят подходящ цвят. Ето тук ми покри червенините около нослето и тук също имам някакви по принцип. Много интересен продукт. Наистина много добре озарява. Вижте просто какъв блясък. Да завърша визията и се връщам. За че кожата изглежда много свежа и би било подходящо за хора, които просто не обичат да носят фондютен като мен. Ако не се събираше така в сухите участъци, ще да е най-доброто.